Здравейте хора! Днес ни очаква една мисия, която всички понякога отлагаме. Ще заредим, ще изчистим и ще подредим нашия хладилник както си трябва. Ето го е хладилника в момента. Определено не е в най-добрата си форма. Ето сега напозорувахме свежи продукти, с които да презаредим нашия хладилник. Между другото, ако ви е интересно колко струваха всички продукти, останете до края и ще ви покажа финалната сума. Но преди това, първо ще извадим всички стари продукти, ще изчистим целия хладилник и ще сложим новите свежи продукти подредени красиво. Ягоди, които са в опаковка и скоро ще се развалят, ако продължат да стоят така. Грозде, сладко, кивита, хвърляни на произвола, още месо, сосчета, шпекче. Яйцата, определено мястото им не е тук. Зеленчуци, мандарини, лимони и краставички. А сега започва и гадната част с почистването на хладилника. Махаме всички рафчета, чекмедженца и се фокусираме върху детайла. Изчистваме стеничките на хладилника, ръбчетата, ъгълчетата. Наблягаме най-много на ъглите, тъй като там се събира най-много мръсотия, както и влага. Почистваме всеки един държач от рафтовете на хладилника и отстраняваме всички засъхнали петна. Ако търсите нов хладилник, влезте на technomix.bg, защото там има подбрани модели, водещи технологии и гарантиран избор. Сега измиваме съдовете на хладилника. Трябва да сме внимателни с тях, защото някои са стъклени. Оставяме рафтовете, за да може водата да се отседи, а след това ги подсушаваме и полираме. Почистваме добре и хромираните части, за да бъдат лъскави. Вече почистихме хладилника, остана само да подсушим и да го подредим наново. И вече се залагаме с продуктите. Памучната кърпа е чудесна за полиране. Приготвили сме специални купи за различните продукти, които ще имаме в хладилника. Това е ножче, специално за ябълки и форми за сладоледчета, ако имате деца или племеници. Това са чекмедженца, защото е много по-удобно на рафтовете на хладилника да използвате чекмедженца понякога. Това е кутия за диня, както ясно си показва. Имаме кутия и за плодове, имаме специална кутийка за лимон. Освен за лимон, имаме кутийка и за чесън, тъй като е по-добре да се съхранява в кутийка, за да не изсъхва. Подреждаме всички кутии, за да видим какво имаме налично и с какво разполагаме, защото пълният хладилник е по-хубав, когато е подреден. Както виждате, сме се запасили с много и различни кутии, за да имаме за всичко. Няма как сред тези кутии да не добавим и една кана за още по-завършен вид на нашия хладилник. Освен кутии за съхранение, имаме и стикери, с които да ги надпишем. Но преди кутиите да влязат в употреба, първо трябва да ги измием. Обелваме и нарязваме саламчето. След това го слагаме в подходяща кутия, като заготовка, и по този начин то не изсъхва. И ето така изглежда прилежно в кутийката. За месото винаги избираме стъклена кутия, тъй като тя е по-добра за съхранение. В нашия случай имаме кутия с разделение, за да може от едната страна да е месото, а от другата страна да бъде каймата. Винаги работете с чисти и дезинфекцирани ръце. Уверяваме се, че капакът е сложен и затворен добре, за да не влиза въздух в кутията. Следващата стъпка е да вземем кашкавала. В нашия случай го режем според нуждите си и го поставяме в кутийка като заготовка или за мезенце.
Ако ще използваме кашкавала за филийки, ще сложим при него и шунчицата. В тази кутийка ще бъде, например, нашата специална кутия за сандвичи. Подреждаме я прилежно и я затваряме плътно и хубаво. В следващата стъпка оползотворяваме специалната кутия за лимон. Затваряме го прилежно и се отправяме към следващата малка и тематична кутия, която е само и единствено за чесън. В нашия случай тя побира и 3 главички, тъй като те са малки. Штрак и продължаваме напред. Взимаме остър нож и отстраняваме долната част на целината. След като я измием и подсушим, я подреждаме в висока кутия. Много яко! Нашия нож за ябълки наистина свърши работата си брилянтно. А сега да видим как ще се справим с динята. Сега ще използваме новия си уред за рязане на диня. Това пред вас е телескопично гевгирче и го препоръчвам за всяко едно домакинство. Най-голямото му предимство е, че се сгъва и не заема много място. Измиваме гроздето и боровинките и ги поставяме в различни отделения за по-лесна и бърза консумация. Ето и още един полезен сектор в хладилника – ябълки и ягоди в чекмедженце, измити и подготвени за хапване. Разбира се, не пропускаме и зеленчуците. В тази кутия оставяме конфитюри и сладка. Продължаваме с плодовете и след като обелим нашето киви, го нарязваме и подреждаме в тази мъничка кутийка. Ако и вас като мен ви дразнят пластмасовите бутилки в хладилника, за по-естетичен вид може да използвате стъклена кана с капак. Започваме подредбата на нашия хладилник от сосовете, като ги редим по височина за по-прилежен вид. Отгоре слагаме млякото, сметана и други такива млечни и по-дребни продукти. Водата заема своето съответно място в хладилника, а отдолу слагаме сладкото. Всичко трябва да намери своето място лесно, за да бъде удобно, достъпно и не на последно място, разбира се, красиво. В подреждането на хладилника обаче трябва да има и логика. Продуктите, които се използват по-често или са за деца, да бъдат на по-ниско и по-достъпно за тях място. Както виждате, когато продуктите са подредени и са в съответните кутии, е много по-лесно той да бъде подреден и всяко нещо намира своето място. И нека не забравяме и нашите етикетчета, които ще добавят финалната щриха към подреждането на нашия хладилник. А сега ви оставям да разгледате детайлно на хладилника и се надявам да си откраднете някоя идея. А сега, докато се наслаждавате на подредения хладилник, ще ви кажа, както ви обещах, общата сума на всички продукти. Общата сума е 367 лева и 10 стотинки, като тя включва всичко това.
Малко време, малко усилия и цялото пространство се променя. Надявам се това видео да ви е вдъхновило да погледнете на хладилника си по друг начин. Ако ви е харесало, не забравяйте да дадете лайк и очаквайте още подобни видеа.